Имало едно време, в едно далечно село, живеела една жена. Тя обичала безкрайно своя съпруг и цялото си семейство. Но най-много от всичко, сърцето й трептяло за нейния единствен син. Тя била като всяка друга жена, ала съдбата й била отредила необикновена участ. Ето какво се случило в един обикновен ден, който променил всичко завинаги. Един ден на портата на дома й се почукало. Пред нея стоял просяк, който смирено помолил за каше и хляб. Жената обаче била ядосана и без да се замисли му извикала да се маха веднага. Просекът не се обидил от грубите й думи. Вместо това, той спокойно й рекал: щом не искаш жено, но знай, кой каквото прави, на себе си го прави. И продължил по своя път. Жената се разгневила още повече. Тя свъдливо го попитала защо не работи, а проси. Тогава просякът се обърнал и показал ръцете си. Те били без пръсти, осакатени още от раждането. Така се бил родил нещастникът, обречен да проси милостиня. Жената погледнала осакатените ръце на просяка. Сърцето й се свило от съжаление. Тя му рекла: я седни тука на пейката и почакай. Старецът седнал тихо и кротко на пейката пред входната врата. Чакал търпеливо, без да продума. Минал се час, минали два, най-сетне жената излязла от къщи, носейки нещо увито в кърпа. Подала го на просяка и му рекла: приготвих ти питка, да ядеш и да се наядеш, човече. Просякът поблагодарил от сърце, поел по пътя си, почуквал стояшката и крачел към другото село. Както си вървял, насреща му препускал коня. Старецът се отдръпнал, за да мине човекът с коня, но той спрял и го заговорил. Добра среща, дядо, рекал му младият мъж. Добра да е си, отвърнал просякът. Цял ден съм тичал из града и не остана време да хапва. Тъй съм изгладнял, да в корема ми все едно подаръци се влага. Отлагал се младият кон. Ами аз тук имам питка, казал просякът, който бил добър човек. Подал ме. Ето хапни си. Момъкът само това и чака. Бил гладен като вълк и е завърнал. Само след минутка от нея нищо не остана. Поблагодарил му момъкът. Даже понече да му даде пари за питката. Но просякът отказал: нали за това сме човеци да си помагаме. И всеки тръгнал по пътя си. Просякът закрачил към съседното село, а момъкът препуснал към къщи. Той бил син на жената, която дала питката на просяка. Влязал в къщи момъкът и го присвил коремът. Разтревожила се майка му. Заразпитвала го какво и къде е ял, а момъкът, присвит от болка, разказал на майка си как срещнал по пътя един стар човек и той му дал питка. Майката закрила лицето си с две ръце и горко заплакала. Тя била наръсила тестото за питката с силна отрова, която би убила и слон. И докато синът пред очите й се гърчел от болка и умирал, тя си спомнила думите на стареца просяк. Кой каквото прави, на себе си го прави. Така се сбъднала страшната истина. Злото, което била приготвила за други го, се върнало към нея самата. Помнете, добри хора, че всяко наше дело, добро или лошо, се връща при нас. Защото животът е като ехо. Каквото изпратиш, това ще ти се върне.